И така, здравейте приятели, казвам се Иван Георгиев и вие сте с Контратеза. Днес отново ще шокираме нашите съгледвачи, като ще ви изкажа една теза относно Балканския синдром. Лично аз смятам, че Балканският синдром е нещо изключително вредно за България. Това нещо не е окей. Защо не е окей? Защото цялата цигания, която наблюдаваме в България, това се наблюдава във всички балкански страни и не само в България. Нещо, което държи България на колене. Ако България се откъсне от Балканският синдром и тръгне по един път на културно развитие, повярвайте ми, България ще бъде коренно различна държава. Първото нещо, което България трябва да направи, е да се скрие кабелите под земя. Защо? Защото това е изключително грозно и гадно. България трябва да си запълни дупките по пътищата и да си скрие кабелите от стълбовете, т.е. да ги премахне оттам. Аз не знам една цивилизована държава, развита в Европа, която да висят кабели по стълбовете и да пречат на всичко. Това мога да го видите само в бившият Съветски съюз или старите комунистически държави или тези, които са били част от Османската империя. Само единствено там. Никъде другаде. Няма една нормална държава в Европа и в развития цивилизован свят, където да видите контейнери по улицата, оставяне на тротуарите, местиш и тук специално пред нас има паркинг. 6 пъти им казвам на циганорите, дето събират бакуците, този казан си има място, обозначено. Обаче тях ги мързи, защото те циганите, нали, работа не вършат, както казах в предното видео, и всеки път оставят казана пред колите отпред на паркинга и човека като отиде да се взима колата, мести казана, вади колата, пак слагат казана и това е луда работа. Турбички по пътищата, хвърчат найлонови турбички, разни други бакуци се носят, миризми, разбити пътища, кучета бездомни, цигани с колела, мизерни, гладни, оскубани и т.н. Нали? Всичкото това нещо е нещо, което дразни окото. И това нещо на фона на цялото безпаричие, на фона на кризата, на фона на всичко останало, това ви идва като капак. Сутринта станах по-раничко, да кажем, че станах в 6 часа и си пуснах една от медиите, нали, да гледам, няма да споменавам, за да не правя реклама и така нататък. Те 2 часа не спряха да говорят само и единствено негативни неща. И след това се появи една руса водеща, която буквално излезе като слънце, приказваха един тон глупости, фактически на фона на предното негативно натрапване на цялата глупост и на всичките новини, които те изказаха и обясняваха в продължение на часове, че еди си кой какво направил, еди си кой убил, еди си кой, малтретирани деца, ма какво ли не. Само негативизми. 2-3 часа. Това нещо е още когато ви започне деня. Разбирате ли? Стават хората и пускат с телевизора и почват с негативизм. Излизаш навън, примерно гледал си 2 часа негативизми, излизаш навън, виждаш разбитите улици, виждаш дупките по пътищата, виждаш кабелите как висят по стълбовите. Виждаш кучетата бездомните как ходят наляво надясно. Минават цигани с каруци, коня буквално се изхожда по улицата, мирише на конски говна. Виждаш цигани с някакви щупени колела, ходят, бъркат в казаните, варят бакуците, хвърчат найлонови турбички напред-назад. Всичко това допринася за негативното състояние на българите. Но това, хора, е част от Балканският синдром. И лично за мен, колкото по-рано нашата държава се отскубни от Балканския синдром, толкова по-добре. Ние трябва да следваме културен път на развитие, с съвсем различна идеология, с съвсем различни културни ценности. Ние трябва да бъдем примерът, който трябва да се даде на Балканите. Разбирате ли го това нещо? А не ние да бъдем част от цялата тази пошлост и мизерия. Ние трябва да бъдем като хора по-морално извисени, да бъдем ако щете, добри един към друг. Майната им на циганите и на турците. Те са си, в момента виждате, че всичко се върти около тях. И те се опитват, нали, един вид да налагат тяхната политика и те да интегрират обществото, което един вид кърлежите в момента се опитват да ви измучат кръвта и да ви сменят цялата ценностна система. Отпора трябва да бъде изцяло ваш. Изцяло трябва да имате културни забрани вътре в себе си. Разбирате ли? И не се страхувайте да бъдете различни от масата. Масата е вредна за вас. Така го разберете. Масата обича да слуша кючеци, да са цигани и т.н. Бъдете различни, бъдете културно обогатени, културно извисени. Четете, ходете на кино, ходете на театър, ходете на културни мероприятия. Ако щете, слушайте класическа музика. Но докосвайте се до това, което ще ви извиси културно и морално. Не слизайте надолу, където е лесно и където е ефтино и където е пошло и където е мизерно и така нататък.
Според мен, всеки човек сам се определя той къде да бъде и неговия социален статут какъв да бъде. Това е като да влезеш в магазина и да си напипаш таргета. Естествено, има много хора, които фалшиво, те нямат реална преценка за себе си и това е проблема на България, но това е за хората, които пак са в този балкански синдром. Те се бият в гърдите, ма ние сме най-великите, ма ние сме най-големите, ма ние това, ние това. Напротив, това е грешно. Умният човек винаги търси грешката първо в себе си и тогава тръгва да търси грешките в другите хора. Дори ако питате мен, той дори не търси грешката в другите хора. Той винаги разглежда себе си като нещо, което е сбъркало някъде по пътя. И ако това нещо някъде е сбъркало, то трябва да бъде поправено. Разбирате ли? Така действат умните хора. Излишно е да казвам този е виновен, онзи е виновен и така нататък. Напротив, всички хора си живеят така, както намират за добре. Но факта, че ние дърпаме морално назад и дърпаме културно назад и фактически изоставаме от нормалния свят, всички ние жадуваме да бъдем по-добре в живота. Но това не става, когато всеки си хвърля букука на улицата, не става, когато всеки се мъчи да стимулира цялата пошлост и цялата тази елементарна култура и този балкански синдром. Не става, хора. Това не е окей. За да сме окей и да бъдем добре, всеки трябва да допринесе с нещо маничко и да поема лична отговорност за действията си. Разбирате ли? Всеки трябва да направи нещо положително. Ако щете да посади дръвче, минималното нещо, най-малко. Ако щете да се изчисти отпред пред тях, да си оскуби тревичките пред тях или нещо такова минимално, елементарно. Не говоря за някакви големи неща да променяте държавата или да променяте нещо друго. Запазете си културата, запазете си традициите, запазете си българското, но не го циганизирайте. Там е грешката на България, че някои външни фактори се опитват да ви наложат цялата циганизация в културата ви, в традициите, в ценностите, в обичаите, във всичко останало. Това е вредното за България. Не е вредно, че ние искаме да бъдем по-добри хора, да бъдем по-културно развити, по-морално обогатени и така нататък. Но това зависи от нас. И дали ние сме достатъчно силни да прекъснем връзката между порочното и да стъпим в нещо, което ни създава като личности. Разбирате ли? Защото е много трудно от грешния път и пошлия път ти да влезеш в правилния коловоз. Това е изключително трудно и има много фактори, които пречат на цялата тази работа. И за това съвета ми е не само към младите, а към всички хора, които мислят и разсъждават нормално. И наистина факта, че има такива хора, ме кара да се чувствам горд с тази държава, че има хора, които наистина са културно обогатени хора. Винаги ми е било удоволствие да срещна такъв човек и да разговарям с такъв човек, с който, примерно, когато се видя с такава личност, аз се тръгвам културно обогатен и това нещо е изключително удоволствие, защото тези хора са голяма рядкост. Много е трудно в днешно време да срещнете подобни хора. И тези хора забелязвам, че все повече се затварят в себе си и все повече се отдръпват от обществото и все повече гледат да бъдат скрити от прожекторите, от вниманието на обществото, което е лошото в случая, разбирате ли? Просто самият хай лайф на България трябва да бъде сменен изцяло. Отдъно трябва да бъде сменен. И тези хора, които ги лансират на преден план, те трябва да бъдат, 90% от тях трябва да бъдат вкарани в затвора. Вчера гледам тук някаква бивша рапърка, която моя позната, няма да споменавам имена, но с нея, да кажем, познаваме се, знаем кои сме и така нататък. Тази моя позната, гледам, хванали я с кокаин. Беше рапърка, стана чалгаджийка и така нататък. Всички те в един момент за пари сменят монетата, обръщат монетата и стават други хора, разбирате ли? Почват да пропагандират пошлости, мощности и така нататък. Това е вредно. Такива хора не трябва да им се дава път за изява, разбирате ли? Има деца, които печелят по 12-13 медала по математика, първи места, световни. В най-големите математически държави те стават първи от целия свят. Никой не казва и дума за тях. Деца, които печелят по 25-30 медала по плувания и така нататък. Те ще ми дават циганчета, боксерчета, дето нищо не са направили в живота си, ще ги лансират и така нататък. Какво ли не? Разбирате ли откъде идва проблема? От това, че бива лансирано грешното и това, което е правилно и истинско, то не му се дава възможност за развитие. Те ги усъкатяват. Хубаво, ама на тази държава, за да се развива, и трябва мозък, а не трудоваци. В момента е пълно с трудоваци и няма кой да кара влака. Разбирате ли какво ви говоря? Всички реват, че няма кадри и така нататък. Няма как. Има
64 училища закрити в Ямбол. 64 училища закрити през последните 30 години. Това, ако е показател за развитие, не знам аз какво да кажа. Оттам идва проблема. И това нещо е балканският синдром. Всичко това, за което ви разказах. Единственото положително нещо на балканския синдром е културата и традициите. Тоест, културата не е толкова, защото то няма култура. Има някакви традиции, които са нашите корени, нашите възприятия, нали, за света, но нека запазят тези корени, нека запазят тези традиции, нека да се остане носията да се остане като българско нещо, нека да се останат сурва да се остане като българско нещо, шипка да се остане шипка и така нататък. Нали. Но нека не позволяваме по някакъв начин на цялата циганизация да влезе в обществото и в културата ни и в традициите ни. Не го позволявайте това нещо, изкарайте турското от традициите ни, изкарайте циганското от традициите ни, изкарайте кючеците, изкарайте всичко това, което е вредно и което е паразит и което е, как да ви кажа, като рак влязло в цялата ни култура. Опитайте се да се разделите от него и повярвайте ми, живота ви ще бъде доста по-извисен и доста по-читав и доста по-хубав, ако щете. Това е моето послание и това е моята гледна точка за балканския синдром. Още нещо, което искам да вметна е, че, как да ви кажа, като батковци и като по-големите на Балканите, защото България е доста стара държава, и да кажем, че тя е баткото на Балканите, запазете си като батко, дайте пример на обществото и покажете как трябва да се развиват нещата, как трябва да вървят напред. Но не взимайте това, което ще запаша анцунга в чорапите и ще запаша потника в анцунга и ще сложа свичера и ще го запаша в анцунга и ще ходя като гангстер, защото съм лош и ще дрифтя с БМВ-то на всеки завой. Това е тъпо и е грозно и е смешно. Скарайте се на циганите, където събират бакуците, когато видите, че казана е оставен на различно място. Когато виждате, че не си вършат работата. Когато виждате несправедливост, скарайте се на тази несправедливост. Изправете се срещу тази несправедливост. Еднакво силно е на престъплението. Това да видиш престъплението и да се замълчиш. Много е лошо. Излезте и кажете не на цялата пошлост. Започнете като кажете първо на себе си, че вие трябва да бъдете различни хора, а не тези, които от вас се очаква да бъдете. Бъдете морални и културни хора и се извисявайте. И тогава нещата ще тръгнат напред. За всеки е индивидуално. Ние сме общество, но обществото трябва да дава пример и обществото само трябва да избира пътя, по който да върви. Това е моето послание към вас. Всичко добро!